Здравей! Нека ти разкажа за невероятния Алперен Дуймас и неговата завладяваща роля на Дживан в сериала Лейля. Роден на 3 ноември 1992 година. В Анкара, Алперен носи страстта на истински скорпион, амбициозен, дълбок и решителен. Още като дете свирел на китара и обожавал музиката. А знаеш ли, че преди актьорството е работил като модел? Но сцената винаги е била неговата съдба. Алперен не е получил нищо даром. Въпреки несигурността си, той избира да учи актьорско майсторство в Държавната консерватория на университета Хаджетепе. Театралните постановки там го карат да повярва в таланта си. Най-значимата му роля е на Атеш в сериала «Приказка за Бодрум». В Лейля Алперен е Дживан, човек със сложна съдба, разкъсван между миналото и бъдещето. Начинът, по който Алперен пресъздава болката и надеждата му, е изумителен, сякаш героят оживява пред очите ни. Алперен не спира да ни изненадва. Той е запален по спорта. Играе баскетбол още от ученическите си години и обожава фехтовката, която го учи на концентрация и дисциплина. Освен това е грижовен съпруг на Кюбра Келкит и горд баща. В свободното си време обожава да пътува и да снима красивите мигове от живота. Алперен Дуймас вече е носител на престижни награди и заслужено признание. Критиците го хвалят за дълбочината в играта му, а колегите – за професионализма и искреността му. Той винаги влиза в ролите си с цялото си сърце, а феновете го обожават заради неговата автентичност. С всяка нова роля той ни доказва, че мечтите се сбъдват, когато работиш с любов и отдаденост. А ти, кой момент на Алперен е оставил следа в сърцето ти? Сподели в коментарите, абонирай се за още невероятни истории.